Колко заведение. Сега ако имахме някой лев да пием по едно, ама нямаме. Нако. Безпокойно. Аз съм го измислил, ще оправим работата. Си измислил да катоня път с наденицата, така го измисля, не? Нако, ти си повече почвам да съмняваш, ти хареса от тази без наденицата. Аз съм го измислил ти кажа, дай да прие. Добре, ама да Бай, си да те обясня. Хубаво. Илко, снаха те докара ли у вас, а? Снаха. Бега, бе. Тая е толкова грозна, къде е докара моя, че ако е слоем на лозото, птичките ще върнат гроздовете от белата одеца хавали. Буда. Добър ден. Не, го срещу, малите с минута. Нашето меню е ясно от 28 години. Така, приятел, има една специална оферта за тебе. Веднъж ти предлагам, втори шанс нямаш. Носиш ми или прибори, аз ги облизвам и ако позная специалитета на заведението ви, ще ядем и ще пием без пари с брачина до насиране. А ако не познаете? Ако не познаем, ще платим в троен размер. Може. Вие пари имате ли? Приятел, ти подиграш се? Тя с двата бъбрака, как я биш на срата? Пара бола, бегай да си приборите. Бегай. Спокойно, спокойно. Кой ти кажа? Ти скага ли шабар? Да, благодаря. Така. Брачет, даже съм отрицателен. Така. Добре. Така. Моето момче, специалитета на заведението ви днес е телешки скалпини. Като телецето ви е клало в приселци от Абай Тодор Дядово. Айде сега, бегай вече до си менюто. Да, бе! Кой не е спука, бе? Като се разбрали. Да здраве. Този бълък утре пак ще го пустим. А право ще го задоля. Илко, имам 2 хемороида на задника. Вземиш и тях да оближиш пазем, могат да минат, бе. И на халата си место. Жена ти от гъбички я лекувам, снаха ти от кондиломи, тирената лекува от хемордини. Айде. Добър ден. Майка те ми каза. Ще ти кажа, моля, хубаво ми стои лапното ръбче. Бегай с 10 минута, коли не разбрал вчера. Дай приборите, днеска плащам четворно, ако не позная. Айде, видим днеска. Така. Първо, камилската гърбица се вари 3 часа, не 2. И второ, се слага артишок, а не моркови. Той авокадо също да го изчисти от пилето си. Бягай да си кот трябва сега, а почва да я да пил. Колко пътки се облизам в Черноморието, познай минуто ли? Ще идеш на дирецата и ти след малко.